След последните разплащания от държавния бюджет се е формирала окончателната стойност на бюджета на община Видин. Това поясни ресорният заместник кмет по финансово-стопанска дейност, бюджет и икономическо развитие Цветомира Илиева. Това, което искам да обърна внимание, е, че първоначално от така предложения прият бюджет за 2022 година, увеличението е с 20 милиона. Виждате го, първоначално приятия бюджет 61 228 915 лева. В момента актуализираме бюджета с 81 449 688 лева. Извадила съм ви най-големите постъпления, които общината е получила и които реално планират тези 20 милиона. Най-голямата сума се дължи на механизма лична помощ. Знаете, че всичките тези програми не се планират предварително, те не влизат в бюджета. Впоследствие актуализираме с всяка една постъпила сума. Та, именно от механизма лична помощ, допълнителните постъпления за тази година са в размер на 7 милиона 309 хиляди. Отделно приемиме, знаете, програмата, която върви помощ на децата, са 549 111 лева. Отделно имаме допълнително финансиране за пристрояването на училище Иван Вазов в размер на 347 хиляди лева. На училище Любен Каравел 165 хиляди, за ремонта на легоатлетическата писта 700 хиляди, за ремонта на булевард Панония 3 милиона и половина. Актуализирани капиталови разходи следствие на актуализацията на бюджета средата на годината са 655 хиляди. Отделно програмите, които върват с допълнително финансиране в Министерството на образованието, имаме 1 милион и 700 хиляди. Покривите, ремонта на покривите на училищата в Дунавци, Пепи Сесе, Дунавци 211 хиляди, Пепи Сесе 228 хиляди. Общо взето това са сумите, които формират тези 20 милиона, с които завишаваме бюджета на община Видин за 2022 година. Всички средства са целеви, ползвани са по начина, по който трябва да бъдат използвани. В крайна сметка, актуализацията на бюджета за отминаващата 2022 година бе приета, като при гласуването в залата 20 общински съветници бяха за, 6 против, а въздържали се нямаше.